Вокалните педагози имат тежката задача да научат и тези, които са далеч от верния тон, да пеят чисто. Ще успеят ли? Вижте сами. Добър ден на всички. Добър ден. Добър ден. Аз се казвам Огнян Николов, оперен певец по професия. И тук съм, за да се занимавам с вашата вокална подготовка. Казвам се Сребрена Николова. Започнала съм като драматична актриса. И майка ми е драматична актриса била. След това открих гласа си и аз съм оперна певица. Днес ще направим една малка лекция за дишането. Казано е, че изкуството на пеенето е изкуство на дишането. Всички певци това нещо не му обръщат внимание и като минат 10-15 години на сцената, изведнъж започват да загряват, че било точно така. По принцип с нас ще имате практика, практика и практика. Теорията е, между другото, да пояснява някои неща. Бих желал в момента, колко от вас са чували изобщо за певческо дишане, за как се диша при пеене? Нека някой да каже. Като цяло, най-доброто дишане е така нареченото диафрагмено дишане. Тоест, то спомага за по-доброто звукоизвличане, защото диафрагмата изпраща импулси правилните, разбира се, служи добре с диафрагмата, тя изпраща правилните въздушни импулси до съответно гръдните и по-нататък лицевите и така наречените мозъчни кухини, които създават вибрация и чрез тембъра на гласа се получават допълнително овертонове, които определят звука на един човек. Добре, доста добре казано. Диафрагмата, между другото, е един мускул напречен. Той самия не диша. Дишат дробовете, белите, но той прави така, че те да могат да се увеличават и съкращават пространството. Диафрагмата отделя корема от белите дробове. Изправете се всички. Издишайте колкото можете силно и оставете носоглътката отворена така, както на сън не мислите как дишате. Оставете отворено да видите въздуха къде ще отиде сам. Направете. Да, стойте така и наблюдавайте къде отива въздуха. Някой може ли да каже къде го усети? Ето тук. диафрагмата. Ето тук. В смисъл Тук и тук. И тук. Да. Тук и тук. Да. и отзад. Сега всичките ще усетите, че имате и отзад. Въпреки, че сте се, много от вас са се съсредоточили мисълта в корема, от това, че ви е учено, че трябва чрез корема или диафрагмата. Пак го правим това нещо, при което поставете веднага тук ръцете, в тая част, плаващите ребра, където са, и наблюдавайте какво става с въздуха. Не го вдишвайте вие, оставете го сам да влезе. Силно. Да, поставете ръце. Никога не съм усещане. Така нареченото ниско ревно дишане. Аз го усетих и без ръцете. Направете за момента както кашляме. Или смях. Усещате ли кой мускул работи? Той е около 3-4 см под пъпа. Значи, чрез този мускул, като взимаме въздух тук, ще направим само, че да не бъде да бъде плавно. Все едно, че с един конец го издърпвате. Така, не натискайте силно, въпросът е да е плавно. Да? Още веднъж. Другото нещо, много е важно, да запазите устата на това разширяване, което взехте при дишането. Значи, ще се опитваме, понеже това е най-близкият начин, измислен, най-лесният начин. Вземаме тук въздуха, задържам го и издишвам. Това отива настрани.
все едно, че продължавам да дишам. Опитай го сама. Нали, това подава навътре. Корема се прибира навътре, да, от вас, точно този мускул, а тук запазваме усета за разширяване. Като хриле ми прилича. Да, точно хриле. Правилното дишане е в основата на пеенето и актьорската професия. Благодарение на тези упражнения, актьорите ще се научат да контролират вокалните си умения, да създават различни видове смях, да сменят тембъра на гласа и ще развият слуха си. Тези задължителни умения са в основата на актьорската професия. Непрофесионалното дишане, или аматьорско да го наречем, когато човек не знае как да диша, той взема въздух и прави и свърши. И винаги песента винаги не достига въздух. Когато се диша по този начин, който правихме сега, какво се получава? Вземам въздух много по-малко, отколкото предния път. Например. Това, което днес ви показахме с колегата Сребрена за дишането, то се хваща за 1 секунда, но всъщност самото практикуване, самото му приемане на всеки един от вас е различно. Всеки за различно време ще го усвои. И то това става в материала, чрез казване на стихотворение или проза или на пеене. На добър час да не на всички. На добър час на всичките.